Разберете кой е победител в конкурса, обявен в сайта на Острова на изкушението. Той е направил най-добрият клип с кадри от шоуто. Нека видим клипа, а след това ще разберете името на спечелилия. И така, името на победителя е Никола Огнев. Той е на 31 години и е от Силистра. Фотографията и монтажът са негово хоби. Професията му е юрист-консулт. Има сериозна приятелка, годеница. Въпреки това, Златка е негова любима изкусителка. И това са подаръците. А сега мой гост е поредния, как звучи само, изгонен от Острова на изкушението, отлъчен от групата на щастливците. Това е Велин. Всъщност ти изкушаваше Милена. Тя теб ли изкуши или ти нея? Явно не съм изкушен от Милена, но опитах се да изкуша Милена. Тя е много стойностно момиче. В крайна сметка бях изгонен. Ритнат от играта. Ритнат от играта, не можах да се прибора на острова и така. Харесваш ли я? Да, харесваме. Има много позитивни качества и просто се кефа на нея. Искаш ли да я видиш след края на шоуто? Искам естествено. Кой не иска с хубав човек да се види?